Колко смислен сайт може да ти измъдри ChatGPT? Аз съм Саше Вучков, а вие слушате минутката на Саше. ChatGPT и другите налични изкуствени интелекти все повече се използват за кодене на сайта от непрограмисти. Обаче, колко добре се справят? Някои от тях, аз си мисля, се справят отлично с техническата част и дори докарват приемлив дизайн. Разбира се, с онези, които са специално настроени за дадена платформа, примерно WordPress, Wix или някои от останалите, се постигат дори още по-добри резултати. Сайтът работи, сайтът изглежда добре, но това само по себе си не е достатъчно, за да извлечете от него максимална полза за своя фриланс бизнес. Всъщност, ChatGPT е като един среднокадърен програмист, който е способен да предостави добър продукт от техническа гледна точка. Само че техническата гледна точка е не повече от 40% от общата работа. Останалите 60% са въпрос на добър дигитален маркетинг, стратегически решения. Последният е важно да обезпечи тези стратегически решения още преди започването на проекта, така че те да бъдат втъкани в самата структура и съдържание. Именно тези стратегически решения трансформират сайта от статична онлайн визитка в бизнес актив, който генерира възвръщаемост. Накратко, всеки може да накоди онлайн визитка с ChatGPT или без него, но не всеки е достатъчно запознат с стратегическите решения, които трябва да се вземат, а без тях работата е за лудо. Предстоящият ми онлайн тренинг, който организирам, ще говоря за 3 мощни механизма, чрез които да поставите солидна основа. Те включват редица стратегически решения, които са добро начало и моментално подобряват резултатите, ако бъдат внедрени. Тренинга е на тема скритите механизми на оборотния уебсайт. Ако не сте се записали все още, можете да го направите като кликнете линка в коментара. Местата са ограничени, така че мислете бързо.